Уважаеми господин председател, моята процедура към вас по начин на водене касае точно последният разговор и това, че тази така наречена декларация от господин Марешки, между другото, най-много ме радва възможността един човек наистина с висящи дела да ми раздава морал, това просто ме вбесява, но такава е Народното ни събрание, той да е заместник-председател. Но процедурата ми е следната, която е конкретно към вас. За пореден път стигаме до един и същи текст, който се чете всеки път различно. В смисъл, има ли възможност човек да прави лично обяснение в случай, че става дума в този случай за изказване, а то било от името на група? То е изказване в зала. Аз мога сега да взема думата от името на група и да наговоря нечовешки неща за господин Велчев, който виждам да стои пред мен, и за господин Цветанов, ако стои на неговото място. Това означава ли, че някой от тях няма право да ми отговори? Няма такава логика. Това дали от името на група или не от името на група не означава, че човека, който е засегнат в правилника, ни пише лично и поименно, не може да отговори. И понеже този спор го водиме вече за 17-ти път, включително тук Волен Сидоров и още някой, дето не му помня името, скачах и щеха да се бият преди 3 дена. Дали това е нещото, което според мен трябва да решиме веднъж и завинаги, имаме ли право или нямаме, защото всеки път се чете по различен начин този част от правилника. Затова се обръщам към вас. Намерете начин с госпожа Цвета Караянчева или с решение на Народното събрание, най-малкото да имаме еднозначно тълкуване на този текст. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Котев.